Надали, когато е писал пътеводителят на галактическия стопаджия преди около половин век, Дъглас Адамс е предполагал колко близка за осъществяване във времето е идеята му за миниатюрен универсален преводач. В романа тази роля играе малката вавилонска рибка, която влиза в ухото ти и започваш да разбираш всички междузвездни езици. Честно казано, да имам нещо в ухото и в главата ми звучи леко притеснително. Много по-яко е да имаш универсален преводач в ръката с набор от различни езици. Вие сте с предаването за дигитална култура на Тисния в едно, а аз съм Крис Захарев. Останете с нас, за да разберете как може да използвате приложенията за превод от различни езици. Помните ли чуждестранните туристи, които са се разхождали с едни малки книжки и постоянно са ги прелиствали в търсене на подходящия въпрос към местните жители? Е, аз не ги помня, но съм чувал за тях от родителите си. Днес, слава богу, няма нужда от излишни тежести под формата на речници и разговорници в багажа, защото всичко може да се побере в паметта на телефона ни. Нека първо да разберем какво представляват приложенията за превод на смартфона. Приложенията за превод в общи линии представляват софтуерни програми, които са наречени на голям брой устройства и могат да се използват за превеждане от един език на друг език по различен начин. Имат различни функционалности, някои от тях са по-разширени, други са с по-ограничени възможности, но пък в общи линии, тъй като ние имаме смартфони вече повечето от нас, факта, че са наречени на тези телефони, ние може да ги използваме в движение, понякога и офлайн, за да може, примерно, като пътуваме, имаме роуминг тарифи извън Европейския съюз, примерно, и нямаме толкова трафик, да може да ги използваме без проблеми, дори когато няма връзка с интернет. Няма съвременен човек без смартфон. Или ако има, той не е от хората, които пътуват по света и общуват на различни езици. Но както хората, така и телефоните са различни. Ето какви параметри трябва да има устройството ни, за да поддържа приложенията за превод. Да разполагате със сравнително ново устройство в рамките на последните, да кажем, 2, максимум 3 години. По-старите устройства в повечето случаи поддържат тези приложения, въпросът е, че не винаги имат всички функционалности. И пък могат да работят малко по-бавно. Когато става въпрос за лаптопи и за компютри, когато ги достъпвате не от мобилно приложение и от мобилно устройство, тогава имате доста силни възможности за превод на текст, за превод понякога на глас, ако не от английски, от някой друг език. Но тогава се решават от възможността, примерно, да използвате камера. Но пък е доста лесно, удобно, не е задължително да ви е супер нов лаптопа и компютъра, тъй като се отварят през браузър, т.е. през интернет. По принцип, повечето големи приложения поддържат възможност да работят без да са свързани с интернет. Не е задължително такава връзка, но преди това обикновено се задават няколко езика, които се използват, за да се сведат съответните пакети. Тоест, изискването, за да може да ги ползвате офлайн, да имате пространство на телефона и преди да решите да отидете примерно в чужбина, за да го използвате офлайн, да си сведете тези пакети. Както във всяка област на знанието, така и в превода, всеки се стреми да достави най-добрата услуга. Но след известно време скалата на популярност при едни расте, а при други пада. Ето кои са най-често използваните приложения за превод в момента. Най-популярните приложения за превеждане на чужд език е Google Translate. То е всеизвестно. Едно от най-популярните още преди повече от 5-6, да не кажа 10 години. Освен него имаме още Microsoft Translator. Имаме още няколко приложения, които са малко по-специализирани и малко по-нишови, които обхващат по-скоро екзотични езици, като примерно китайски, японски, корейски. Тъй като те са доста много специфични, много са взискателни от гледна точка на това какъв тип азбуката имат, над 3000 символа имат китайските мандарина, което изисква по-прецизна обработка. При тези приложения обаче в повече случаи става въпрос да се превеждат английски на тези езици. Но популярността не е единствения критерий. Доста често определяща за потребителя е функционалността. До някъде тя зависи от това с колко модерно устройство разполагате. Сега ще разберете какви възможности предлагат приложенията за превод. Някои приложения поддържат само превод на текст, други са по-добри само за отделни думи, не за цял текст. Трети дават възможност да се превежда от глас, т.е. да диктуват и да ви се връща това на чуждия език в така се е роботизиран глас, но се връща.
Също така имаме възможности да, примерно, да използвате камерата на телефона си, с което да правите базов превод на дадени табели, надписи, които не винаги са много прецизни, защото все пак е от камера, но пък вършат много работа, когато сте в чужбина на език, който трудно може да го разчетете. И няма англоязични табели. Най-нови технологии, супер яки камери, куп функционалности, гласово разпознаване. Но да се върнем отново към вавилонската рибка на Дъглас Адамс. Може и да е създавала неудобство в ухото, но е превеждала с голяма прецизност. А все пак, в едно приложение за превод, най-важното е смисъла да е предаден точно. Приложенията за превод работят най-добре с английски. Големите приложения като Google Translate, като Microsoft Translate, ровете, които ги споменахме, те поддържат български език и го поддържат сравнително добре. Понякога е от английски на български, от български на английски, те са много добри, много прецизни. Естествено, трябва допълнителна обработка за граматика, за фрази, за структура на изречение и така нататък, но в общи линии хващат контекст. Проблемът е, когато имаме от някой по-екзотичен език към по-малко популярен език, какъвто е български. Примерно хавайски към български, тогава може би е по-добре да умеете през английски. Много често приемаме новите технологии за даденост и дори не се замисляме какво стои зад принципа на работата им. Този път наистина ни стана интересно как може програмата да върши работата на преводача, затова се обърнахме за помощ към един разработчик на приложение за автоматичен превод. Натиснахме F1 и получихме отговор от Лъчезар Джаков. Програмите за превод от чужд език, съвременната цел е да се постигне пълен превод на цели изречения, което в някои случаи е доста лесно, в други обаче не. Въпросът е, че и по-скоро проблемът е, че всяка дума има много повече от едно значение. И за да се постигне адекватен превод на чужд език, тъй като обикновено една дума, когато значенията са различни, съответно се превежда като различни думи в чужди език. Примерно думата развивам на български, човек може да развива бизнес, може да развива макара. Това на английски, да речем, ще останат две различни думи, ще трябва да се използват в превод. Как се създава такава програма? Има няколко подхода. Най-съвременният, нали, най-модерният е използването на невронни мрежи. Темата е доста актуална. Навсякъде казват изкуствен интелект, изкуствен интелект. Всъщност понятието изкуствен интелект съществува от повече от 30 години. Реално опитите за автоматичен превод датират от 50-те години на миналия век. С променлив успех, напоследък, както може би предполагам, ползвате най-вече Google Translate, програмите се справят доста добре, като всяка една си има особености. По принцип, подхода с невронни мрежи се базира на това, че вие имате паралелен корпус, се нарича корпус, е набор от текстове, където е ясно всяко изречение, с какво изречение се превежда. И невронната мрежа представлява някаква черна кутия, която има определен вид параметри. Тя се обучава и оттам нататък на всяко изречение, което вие въведете, тя дава един вид превод, който, разбира се, не винаги е този, който очаквам. Не мога дори да си представя каква езикова база се използва за създаването на една такава програма. Колко ли думи и определения трябва да се въведат, за да се преведе едно най-обикновено изречение, като вие сте с предаването за дигитална култура, натисни F1. По принцип, нашия подход е малко по-старомоден. Ние използваме един речник, който е семантична мрежа, нарича се WordNet. Тази семантична мрежа съдържа около 120 000 понятия, като срещу всяко понятие, в смисъл това е, нали, глагол, съществително, прилагателно наречие, има определен брой синоними. Така наречените синонимни множества. Тоест едно понятие, зад него седят една брой синонима. Това ни помага, когато правим анализ точно на контекст и да разберем един вид всяка дума, кое е най-вероятното значение в съответния контекст. Един вид задаваме семантични връзки между понятията, а не между конкретните думи. По този начин не се налага да се описва всяка една дума от синонимното множество по-отделно, тъй като те така или иначе в конкретното им значение сочат към едно понятие. К-
Когато ползваме интернет и преводът се прави онлайн, в него могат да бъдат впрегнати огромни ресурси и изчислителна мощ, за да ни бъде върнат на готово. Но как точно се получава преводът, когато нямаме възможност да ползваме мобилните си данни? Преводът се изчислява от самия телефон. За всеки един съвременен смартфон е всъщност цял компютър, който е реално много по-мощен от компютър преди 15 години. И целият софтуер, той работи върху телефона, прави синтактичен, семантичен анализ на текста, оттам нататък след това се извличат съответните значения в целевия език, езика на превода, след което се прилагат и правила за промяна на словореда, така че словореда в езика за превод да е адекватен. Google Translate и Microsoft Translator са сред най-често използваните приложения за превод, но освен тях има и други. Ето три от тях, които можете да използвате безплатно на телефона си. Lingui поддържа десетки езици и има много добре изглеждащ потребителски интерфейс, който е лесен за използване. Сред функциите му са офлайн поддръжка, примерни изречения, аудио и други. Резултатите от търсенето в Lingui предоставят примерни изречения от различни източници, за да ви дадат представа за това как думата за търсене е преведена в контекст. В сравнение с традиционните онлайн речници, Lingui съдържа около 1000 пъти повече преведени текстове, които се показват в пълни изречения. Това приложение е напълно безплатно. Приложението BK Translate поддържа повече от 150 езика. То работи както чрез въвеждането на печатен или ръкописен текст, така и чрез превод на глас. Освен думи, могат да се превеждат и пълни изречения. Потребителският интерфейс е удобен и лесен за използване. Самото приложение е безплатно, но поддържа реклами. Полезно е за туристи, студенти и хора, които искат да научат чужд език. Третото приложение, което ви предлагаме да изпробвате, е DictBox. Той е многоезичен речник и преводач, който поддържа десетки езици. Някои от функциите му включват пълна офлайн поддръжка, корекции на думи, аудиопроизношение и превод на текст директно в уеб-браузъра и в други програми. Дизайнът е достъпен и лесен за използване. DictBox се инсталира и работи безплатно, но съдържа реклами и покупки в приложението. Използвайте програмите за превод, но винаги имайте едно на ум. Не им се доверявайте сляпо и преди да сте изтърсили някоя глупост, проверете точното значение на израза или заглавието. За всеки случай. За да ви разберат, когато кажете, че сте гледали кучета в резерв, а не кучета в резервоара. Или Елена в кутия, а не буксиращата се Елена. И така, ако сте англоговорящи, watch press F1 on the BNT website. See you soon! Или по-нашински казано, гледайте на Тисния F1 на сайта на БНТ. До скоро!